Здравейте отново. Продължаваме там, откъдето бяхме, там до където бяхме стигнали. Така. Сега, понеже изпълнихме няколко мисии за нашия не толкова любим и скъп господин Кенджи, ще изпълним нещо ново. Но първо трябва да си вземем един автомобил за тази работа, за да мога да ни послужи. А, така. После ще се върнем къс господин Кенджи. Само да изпълним тази мисия. Подозирам каква е. Малко по-натам ще видите как ще нагласим и господин Кенджи за неговото поведение по-рано. A reporter has been nosing around. Marie and I have taken a little holiday together until you can get rid of this perverted voyeur. He's probably out in the bay as you read this. Steal a police boat and sink his career. Сега ще се занимаваме с корабчета. Само че се качим на една количка, да не вървим толкова много пеш. Защото все пак господин Клауда ще се умори, а на нас ще ни писне да ходим пеша до там. Да. Точно така. Да. А сега дали няма да мога слезнем по стълбите с колата? Не правете това вкъщи. Вреди на автомобила ви. А не трябваше ли да сме тука? Кай честно, бате. О, добре, че ползвахме кола. Айде, сега се катериме бавно и славно, на пълна газ. Не, това е несериозно. Станаха нещата. Добре, изпочупихме колата определено. Ама какво ни пука, нали не е наш? Сега какво излиза, че въобще ни е трябвала кола? Просто е трябвало да дойдем тук. Айко! Е, как да го разбере това човек, сега ми кажете. Оставаме си моторетката тука и се качваме на един невероятен полицейски валден космически кораб. О, да. Той има и муниции. Сега ще оправим господинчето. Айде! Вземи тия патрони. Папарак мръсен. Това ще е така сравнително трудно. Защото нямаме точен таргет, т.е.
Нямаме го crosshair пред на екрана, за това къде точно стреляме. Но някак ще се случат нещата. Бавно и последователно. Оп, ето вече наполовина е унищожен. Ех, това е може би една от най-скучните мисии. Се преследваме с корабчета тука и да се стреляме. Сега подозирам, че ще се опита да избяга по суша. Ха! Гепнахме го. И сега какво правиме? И излизаме на сушинка да караме лодка. Еми, не. Няма как да се случи това. Колкото и да ви се иска. По вода нема. А така де. Прощайте, по вода лодка мога да се кара. Но на земята някак не се получава. Чупиме оградата. Минаваме през едни познати ни места от първия стрим, където изпълнихме по невероятен начин мисията Bomb the Base, където с 8-Ball се коалирахме. Ние трябваше да... Тоест... Да, де, ние трябваше да отстраним кораба на колумбийския картел, като неговата част беше свързана с бомбардировките. Нашата част беше свързана с разчистването на пътя на 8-Ball, за да може той невредим да достигне до таргета. Стига толкова относно тая мисия, която вече сме я минали. Сега отиваме за разнообразие при Бате Кенджи. Защо? Защото ако сте играли GTA 3 обаче Definitive Edition, доработката, която я пуснаха, ако не се лъжа, 20-та или 21-ва година, няма значение. В нея, ако не спазваме оригиналната последователност на мисиите, в един момент се оказва, че превъртаме играта без да сме минали някои ключови мисии, което поне според мен не е окей. Това са черни точки в двора на Rockstar, но те си знаят, направили си името достатъчно. Както и да е. Следваме някаква последователност, за да не се окаже, че случайно и тук мога да изпуснем някоя мисия. Защото, както казах, господин Кенджи ще бъде наказан в един момент. Надявам се да го видим днес. It would appear your attempts to dissuade the Jamaicans from becoming bedfellows with the cartel were wholly inadequate. Yardie pushes line Liberty Street, selling packets of spank like they were selling hot dogs. Those cartel pigs are laughing at us. At me, I will give you one last chance to prove my sister's faith in you to be well-founded. Run these scumbags into the ground and wash your shame in rivers of our enemy's blood. Няго па то, колко се е разпенил, все едно кой знае какво е станало. Това ще е кофти мисия. Тук трябва да изтръпяме малко народ. Както мога да се очаква от играта, само че има една уловка. Въпросните, които трябва да бъдат избити, не стоят постоянно на улицата. Тоест, стоят известно време, докато си продадат материала, след което
изчезват и в един момент ние оставаме с недостатъчна бройка да завършим мисията от минимум 8 човека. Но няма страшно. Това сега ще го оправим. Ще гледаме да сме максимално бързи в изпълнението на мисията, за да може да си вземе всичките 8 души, които са ни необходими като бройка. Объркахме улицата. Неприятният момент с липсата на GPS, драги ми млади зрители, които не сте свикнали с подобно нещо. Ха, ето го. Ръцнахме го така набързо. След което се отправяме към следващите ни жертви. Ей го, този път нищо няма да разбере. Да, заминават и някакви такива невидни цивил, няма а как да станат нещата. Гледай го сега тоя, гледай го, бе. Кой засичаш, бе? Съм с баничарка. Ти си с някаква спортна кола, се мислиш за много бърз. По-скъпата кола е с предимство. Така, добре, чудесно. Имаме 5 човека, трябват ни още 3. И се надяваме нещо да не се оплеска, докато изпълняваме мисията. Тук дърпаме една ръчна. Влизаме неприятно в завоя. Още една ръчна. И къде се е скрил тоя хулиган? А, ей. Бум. Трябват ни още 2 поне. Съгласен съм, че не карам перфектно. Но тук гоним време и бройка, а не състояние на автомобила, с който се движим. Така че няма проблем. Оп! Айде още един. Оп, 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 оп. 2 гуми. Дай си малко газ. Айде, бушче. Ти си нашата надежда. А, не успяхме да го гепим. Ти да видиш. Айде, имам 8 бройки със сигурност. Всичко над 8 е един чудесен бонус за нас. Оп, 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 оп. Не! Не. Ох. Е, затова разбирате, защото трябва да си следите статуса и на колата. Айде сега от начало мисията. Ма грам не ми е приятно, че трябва да се случи от начало всичко. Какво да вземем, какво да вземем, какво да вземем. Абе, това ще вземем, той е бавно, ама няма страшно. Ще се оправи тая работа. Ние стигнем до Бата Кенджи, там има една хубава кола. С нея ще свърши на работата. Ха. Ей, обаче където и да минем, все някой иска да ни убие. Правете сметка. Колко така не ни харесват в тази игра по улиците. Всъщност, между другото, искам да знам дали искате още да работи радиото в играта или предпочитате да е изключено, да се чуват само звуците от колата. Тъй като в момента аз няма как да чуя какво точно записвам. Както се случи и с първия стрим, за което ще кажа по-скъсно. Та, както казах, първия стрим се получи следното. Звука от играта беше по-силен от
звука на микрофона, което доведе до един крапи материал, който искам, не искам, трябва да го кача. Защото там не се чува съвсем добре какво говоря през по-голямата част от геймплея, което го отчитам като своя лична грешка. Трябваше да направя проби преди реалния стрим. Но вече няма как да възстановя този момент. За да го възстановя, трябва да започна играта от начало, да премина през първия стрим, който ми отне около 2 часа, и след това да направя нов стрим, който да е около час и малко, за да мога да оправя мисиите, които минахме днес, за да мога едва ли не да направя все едно нов стрим, което е time consuming в крайна сметка, нали, не мога да си го позволя. Но така е, в началото никога нищо не става от първия път, никога нищо не е перфектно. Трябва да си преглъщаме грешките и да ги признаваме и да се стремим да не се повтарят. Сега смятам, че записът ще е доста по-добър, отколкото записа на първия стрим. Тоест, силно се надявам. И така, добре, поне сме постигнали бройката за мисията, както миналия път. Надяваме се да не се наложи да минаваме отново през мисията, просто защото са ни запалили шортите. Няма да минавам през парка със сигурност. За да съм сигурен, че ще се получат нещата и че няма да бъда отново опожарен. Защото, ако трябва да сме честни, колата не е в първа младост в момента. Доста проблеми могат да се създадат. Е, добре. И така става. Господин Кенджи слезна с тази мисия от сцената. Ние ще последваме неговия пример. Ще направим кратка 5 минутна пауза и след това се завръщаме с следващите мисии. Хайде до след малко.
И здравейте отново. Продължаваме с стримването на геймплея на GTA 3 с следващата ни мисия, която до някаква степен е изненада дори и за мен. Така, до тук не бъркаме пътя. Трябва да бъркаме пътя. Идеално. За първ път да мина по този начин тук. Това кола трябва да зарежем, защото не е добре. Това ми беше любимо действие едно време. Да избутаме колата в морето. Не стана. Добре, няма значение. Действаме по мисиите. Междувременно, вие може да се абонирате. It's time you met our man inside the LPD. Here's a payment for the last little job he did for us. He is understandably cautious. Get to the payphone in Torrington as quick as you can and await his instructions. Сега ще се запознаем с някаква мистериозна личност. Ще трябва да обикаляме и с уличните телефони. А, между другото, който не е виждал какво е уличен телефон, сега ще види. За тези, които помнят, Welcome to the Club, пенсионери такива. Аха, да. Ето телефон. А, ей го телефончето. Спомняте ли си с булфон картите как провеждахме разговори едно време? Сега в София са останали само някакви неработещи, и то не навсякъде. Нещо, че последно съм виждал подобни в района на халите. Не мога да се отрече, бяха хубави години. За разлика от сега. Тя телефон от тази страна ми беше не, от другата. Ето го и телефончето. Сега се разхождам като гламави по телефони. И малко каране по трева, така тревист терен, айде да бъдем по-точни, за да можем да стигнем до следващата локация, Liberty Campus. Това е буквално да си влезнеш в двора на университета с колата. Подозирам, че ще ни разхождат много. Но няма значение. Това е положението.
Опа! Отгониха ни от картела за секунда, но няма да успеят да ни гепнат. Не е това телефона. Телефона е тук някъде. А, ей го. О, чудесно, таймера ще спре. Аре, бегай от тук, бе. Имам важни дела. Това ми напомня на действията на някои хора, които съвсем скоро ги чухме на тук, на там, какви бяха сътворили. Но няма да конкретизираме. Must be Azuka's new errand boy. You got the money? Is it all here? I know what you're thinking. Another bent cop. Well, it's a bent world. Just because I lost a few partners, those suckers from internal affairs have started sniffing around. Reckon they can smell me. Well, this city is one big open sewer. But I'm gonna need some non-union help. And if you're interested, you know where to find me. На човека явно трябва да идем да го купим лопедиум от аптеката, защото от тук ще ни дава мисии. He's under our protection in which that property down in Newport, some apartment behind a car park. Toss that place. That should flush him out when you hunt him down. Make sure he never talks to nobody. О, не се притесняй, ще свършим всичко. Всичко ще свършим. Само да излезем на улицата, прескочим и да гепим първата срещната кола. Абе, я не взяй, бе. Ко толкова и без това не ти трябва тази кола. Оп, по тротуарчето, през пешеходната алейка, газ. Оп. Какво се случва тука? Сега ще имаме една много интересна мисия. Нашата интересна, невероятна мисия ще бъде да метнем една прекрасна гранатка от тук през прозореца. Дали ще го оцелим от първия път? Не. Малко по-напред. Аре, стига де. Оп! Айде, сега ще не излезна от маймуните. Сега това трябва да го нагласиме. Трябва някак да го самоубием. Оп. Лошо се завъртяхме и ние. Не! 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 Майка му! Прощавайте. Ох, както можеше и да се очаква. В тая игра, ако вземете мисия от първия път, мога пуснете тото. Не че не мога да си изтрия гафовете, ама... Не, това е идеята. Идеята е... Raw Game Footage. Без кътване, без едитване, без прикриване на каквито и да е грешки. Опа! Това ми хареса как го взех. Верно.
Верно ли толкова време карахме без аварии изведнъж? Бум-бам. Айде, потапяме се в клозета. Айде, де. А. Silence the sneak. Къде ни е колата има там? Много съм щастлив, че цялата игра не е пълна само с тази кола, защото си е проблем. Ох, дано не е зелено. Тук трябва да направим един 180. Тук 90 градуса. Тук още 90. Знаете ли какво мога да направим? Ще направим нещо, което не съм правил до сега. Ще вкараме малко въображение. Ако нещо не мога да се случи лесно, ще се случи трудно. За кой? Не за нас, а за отсрещната страна. Така, сега наредим още една количка за целта. Чудесно! Сега остава да оцелиме прозорец от първия път. Не, не, не! Лошо. Не. Ох, винаги съм я мразил тази мисия. А! Е, сега това е друга работа, само остава да извадим. А! Ей, сега това са сладко изкарани пари. Да взривим и тия двете. Как хубаво влезнаха в двата гаража. Йехей! Много съм възможен. Както и да е, помагаме си с малко хитринки. Дето има една приказка. Гепихме едно таксе и заминаваме за мисия номер 2 от господинчето, от господин Туалетно забавление. А, верно ли трябва ходиш на ваканция, защото много пиеш? Бах ти пешеходци, това са най-лудите пешеходци в цялата игра. Така да е в цялата серия. Hey, Jay, over here. An old army buddy of mine runs a business in Rockford. We saw action in Nicaragua back when the country knew what it was doing. Anyway, some cartel scum roughed him up yesterday. Said they'd be back for some of his stock today. He's gonna need backup, and in return, he'll give you knockdown rates on any hardware you buy. I'd go myself, but the old sciatica's playing up. Бах ти, олигофрена, ми дава мисия от клозет. Вземи си лупедиум, бе, бате. Нема си съсипвам обонянието заради тебе. А, добре, прескочих. Так се е. Да. Сега ще е изключително интересно. Ще има колумбийски педераси трафиканти. Само че май трябваше да влезна с колата. Да. Ray phoned ahead, but I thought there
every more of you. Can't believe those yellow belly bastards left me without proper cover again. Well, three arms are better than one, so grab whatever you need. Those Colombians will be here any minute. Ако обичаш, чичко, не ме подценявай. Оправихме ги половината. А! Фак! Ох, добре, защо всеки път така? Явно нещо съм започнал да се уморявам. Добре, няма значение, няма да ги правим тия барикади, защото това ни отнема от времето за подготовка за оръжие. При всички положения. Да, също народ не ни иска в тази игра. Паркираме каляската и се потапяме в клозета. И така много бързо прескачваме с нервно натискане на спейса. Добре, както и да отиваме отново там където бяхме. С надеждата, че тоя път колумбийците няма да ни отнесат като валенки. Стой бе! Как така ще караш на червено? Да не си аз. Това завършваше с паркинга. Добре, няма значение. Ще излезнем на главната много бързо и лесно. Газ, мама ти дева! Камшици! Айде, пристигнахме полуживи и полуумрели. Да, не думай. Знаем. Ще ги причакваме този път. За да може основната гад да изчезне. Колкото се може по-бързо. Айде, къде сте? Ето ги идват, пристигат. Първата партида са довиждане. Втората партида са довиждане. Ние превключваме на някакво хубаво оръжие. Пак ли бе? Абе бате, ти нали можеш да стреляш бе, какво стана? Не можеш да се оправиш сам ли? Бах ти пича. Сега заради тебе пак трябва да повтарям. Той е дошъл и трети жип. Към ми е била дребната грешка. Много е засрамващ момента с повтарянето на мисии до откат. Не съм щастлив, не съм. Ама някак ще го преглътна, няма значение. Вот тако.
Една бърза бибитка. И скачаме. Айде де, кой има да чакаме? Нервно помпане. И се отправяме към Чичо дядко отново. Тук половината дървета в тази игра са солидни обекти, другата половина не знаят даже и какво са. Айде де! Бах ти каляската умряла. Вече сме като фумира и трудно. С по една врата и по един кълник от страна. Така, сега... Сега ще се подготвиме. При всички положения. Да мога да отблъснем по-отдалече тия прииждащите от майната си. Айде, айде, знаеме какво ще кажеш, давай, пускай ни. Нека са тука всяка секунда. I don't give a fuck. Искам да запуша тук. Защото какво се случва? Така. И третите колумбийци трябва да ги очистиме. Айде, оправихме го. Какъв бил тарикатския номер за минаване на мисията? Така да чукнем нещо за секунда. Edit. Add layer. Chat box. And. Ще сложим chat box и така тук горе. Save. И продължаваме напред с останалите мисии. Да покажем колко сме велики. Оф, къде идва тази пожарна ли, какво е? Шантала история. Трябва ни тротинетка. Една тротинетка идва. Та тротинетка е хубава поради факта, че много се случи. Само че понякога е много досадно това случено. Ще разберете защо. Съвсем ско какво ро... Ехи, стой! За малко не ни изгърмя. Така, ние нямаме време да чакаме. Странно. Та каляска се случи повече. Да, нещо от сорта. Бей от тука, бе! Аз съм с предимство. Кинти. Мой са.
I know a real good man in town. A soft touch with, shall we say, exotic tastes and the money to indulge them. He's involved in a legal matter, and the prosecution has some rather embarrassing photos of him at a morgue party or something. The evidence is being driven across town. You are going to have to ram that car and collect each little bit of evidence as it falls out. When you've got it all, leave it in the car and torch it. We're both going to do pretty well out of this, kid. И всякакво трябва да направим. Пак трябва да свършим нещо. Еми тръгваме. Само че тия линейки не ми харесват. Червената точка даже мърда. Ще я пресрещнем. Колко му? Чакайте. Знам къде се крие, шей. Слизаме долу с стил. Оп, и мръсна газ след гата. Начин да го суисайднем. Каде? Както обичам да казвам, да го самоубием. А! Всъщност секунда. Не беше необходимо да се слиза. Само че лошото е, че сега ще ни трябва нова кола скоро. Това не го прицених. Много гаден момент. Да, да, усещам как ще стане белята. Усещам как ще се повтарят пак мисии. Няма му вземе на тоя колата. Добре, успяхме. Продължаваме да сме в играта. Трябва да бутнем вуйче, да изтърве още един пакет. Оп. Изтърва пакета, само че дали ще го докопаме. Трудна история. Оп. Използваме се тактично на куките. И продължаваме с събирането на пинг-понки. Имаме още два пакета да съберем преди да ни сгащат. Но дебе нямаше толкова много полиция, бе. Какво се случи? Изведнъж полицията реши да действа.
Айде още едно пакетче и сме чисти и невредими. Мисията е мината. Не. Сега знам какво ще направим. Даже па ни помогнах. Е, това си е направо супер. Ние загубихме и хит левел, и колата торчнахме, унищожихме. Как се казваше? Унищожихме доказателство. Да, да. Точно така. Я да видим Чичо Рей какво ни е подготвил сега. Ай, не се прави на умрял, бе. Гледай, сега ще падне и ще стане. Гледай. Верно не стана. А, ми то умрял, ма. I think my partner's a rat. We gotta shut him up permanently. He goes fishing out of his boat near the lighthouse on Portland Rock most nights. Steal a police boat. Make sure his backstabbing plans are sunk. I want him sleeping with the fishes, not eating them. Много разгневен от лютата си диария. Добре бе. Опа. Айде, вънка сме. Сега трябва да вземем някаква бегачка. Чувам някаква бегачка. А така, среден пръст на тебе. И потегляме. Лошо. Сега не знам къде точно отиваме, но... Да. Точно тук. На пристанището, през което избягахме от опита на Салватор да ни убие. Спирачки, газ. Спирачки, газ насрещното. Тя ако успеем да не се ударим, ще е чисто чудо. Оп. Верно си е чудо. Имало чудеса и на този свят. Слизаме от бегачката и отиваме на полицейското корабче. Качваме се. И потегляме към неизвестната зелена точка. Така. Плуваме си бавно и славно. Опориме морето като лодка, мъртво вълнение и се забавляваме. Сега ще видите как се лови риба. Ломбур. И рибата излиза.
Опитва се да ни асасинейтне. Той сега да не избяга по суша, бе. Точно това направи гата. Къде ще избягаш, бе? Айде, пътеките. Сега видиме какво имаш толкова. Две пачки и някакъв автомат. Нещо интересно. Газ! Газ през оградата! А, между другото нещо, което най-вероятно в първия стрим не се чува, т.е. е казано, но не се чува поради технически проблеми, е следното. След като приключим с GTA 3, с Story Mode, след това ще покрием всички тайни места на пакети с пари, понеже има такива. Виждали сме ги няколко пъти да играем. Като също ще се спрем на някои конспиративни теории с скрити картинки на тук, на там из града. А след това ще финализираме така де, глупости ще финализираме. Ще продължим серията с Grand Theft Auto Vice City. Като там също има скрити пакети, там също има някои тайни, които може би повечето от вас ги знаят. И така. А, един дребен спойл. Ще се опитаме в частта, в която ще разкриваме тайни места. Ще се опитаме по някакъв начин. Имаше метод, по който да може да се отиде в така наречения Ghost Town в GTA 3, града, в който е заснета първата сценка, където Клауд бива прострелян от своите партньори. Но затова по-късно. Сега трябва да се концентрираме и изпълняваме на мисии. Много стрелба, много чудо. И дрифтещи бусове. Каде? Оверстиращи бусове. Защото тук за дрифт въобще не мога да става бум. Като казах дрифт, след като приключим с GTA Vice City, ще... превъртим и GTA San Andreas. Лошо избрана посока. Та линейка е много важно да я хванем. Защото в нея има една зла гад, която ще пропее. Така, сега трябва да го изпреварим. Трябва да имаме достатъчно време да излезнем
Така. Качваме се и тръгваме да бягаме. Трябва да прегазиме Чичо. Не! Ох, добре, да си се върна на темата. Като приключим с Vice City, което ще... когато е. Следващата игра, която ще играем, ще е GTA San Andreas. GTA 5 не мисля да ми влиза в сметките, тъй като това е модерна игра, която много от вас са играли. Ясно е какво се случва там. Няма някакъв прекрасен сторилайн, или поне според мен. Това си е мое лично мнение. Вие имате право да мислите каквото искате по въпроса. Ако чак толкова държите, може да се мине story mode на GTA 5, но до там. Нищо повече, без мултиплеери, без всякакви неща. Та след като минем с GTA серията, смятам да продължим с Мафия 2. Защо не Мафия 1? Защото не съм сигурен дали ще успея въобще да я подкарам. Предвид архитектурните разлики в компютрите тогава и сега. А между другото, че в момента това, че сме успели да подкараме GTA 3, всичко е абсолютно на магия, не е ясно как сработи, качил съм някакви пачове, само и само да тръгне и само мога да се надявам, че например някои от другите по-стари игри ще може да тръгне по същия начин. Лоша работа. Не успях... Не! Пак ще е Mission Failed. Да, разбира се. Добре, определено ни трябва по-бърза кола. Това стана ясно току-що. Няма да стане с някакви обикновени едва движещи се автомобили. Какво искаш пъти, бе? Айде. Приключихме драмата. Задава се една бърза количка. Ами, взимаме тия мацка, защото на тебе не ти върши никаква работа. И отиваме при Чичо Рей и този път ще хванем тази заветна мисия. Трябва да го прегазиме това говедо. Първо трябва да го гръмнем, после трябва да го прегазим. Абе, сложна история. Както и да е. Идваме насам, защото знаем, че някъде тук е линейката. Между другото има и Decoy линейка. Но се надяваме това да не е тя. Била дикоя.
Добре, сега трябва да сме много бързи. Защото пак ще ни прецака на мисията. Вие се как ще се опитат отново да ни прецакат мисията тия гадове. Ето я линейка. Даваме пълната газ на света. Слизаме. Палиме RPG-то. Гърмиме го тоя. Качваме се, даваме газ. Трябва да прегазиме тялото няколко пъти. Бегай! Имам чувството, че тази мисия няма край. Някаква гипсирана мумия, трябва да газиме напред-назад, патрулка ни гони. Всичко е просто топ. Опитаха се да ни взриват 15 пъти. Добре, трябва да минаваме по-бързо през стоя, защото няма да има край. И разгеле! Разгеле! Хо. Добре, както и да е. Тук долу имаме мисия, скачаме. Ние в крайна сметка работата ни да правим простоти. Мария и аз have gone shopping. Our source in the police has informed us that one of our drivers is a strangely animated undercover cop. He's more or less useless out of his car, so we've tagged it with a tracer. Make him bleed. Пак е пълно с предатели. Какви е, ще ги очистим до един. Сложили са му GPS тракер и не само трябва да намерим сигнала. Значи гледайте какъв парадокс. Играта няма GPS система за показване на най-бързия път до таргета, но същевременно колите в нея могат да имат GPS. Всичко е просто бомба. Да, и сега трябва да се подготвим. Защото какво? Подготовката е 50% свършена работа. Сега просто трябва да го очистим. Айде, патеките! Първия мерник ще ми избегаш, но втория не. Сега това Доналд Тръмп ли е или не? Както винаги, любимото ни катерене на стълби с кола. Уу, Либератор.
First of all, let me thank you for dealing with that personal matter. People will read something into anything these days. Experience has taught me that a man like you can be very loyal for the right price, but groups of men get greedy. A valued resource, an Oriental gentleman I know, has been kept hostage by some South Americans in Espatria. They're trying to extort additional funds from me. I don't believe in renegotiation. A deal is a deal, so they'll not see a penny from me. Go and rescue my friend. Do whatever it takes. Така, сега трябва да спасяваме нечий приятел от някъде. О, това радио ме изнервя. Спираме радиото и слушаме само звуците от автомобилите. Защото рано или късно човек започва да се уморява от цялата патардия, ако мога да наречем по този начин. Сега каква е нашата задача? Нашата задача е да намерим джип от колумбийската мафия, за да можем да проникнем при тях и да освободим приятеля на този господинчо. Сега обикновено, ето един джип го намерихме. Само че той на къде отиде. Не е този джип. О, тук е така. Виждате нещо и след секунда вече не съществува. Защото какво? Една секунда в тая игра, т.е. пардон, една секунда в нашия живот се равнява на една минута геймплей в самата игра. Къде са тези джипове? Знаете ли колко щеше да е по-лесно? Предходната мисия, когато ги гърнях тия джип, просто си бях запазил един джип за себе си. Сега щеше да ми е толкова лесно. Бях просто да си ида в гаражчето, да си взема джипчето. О, чакайте бе. Това все още е под колумбийско владение. Гледайте сега какво се сети моята умна глава. Опа! Ето го и нашето превозно средство. Отново изключваме радиото. Типично по-колумбийски. Дига шум и не върви. Пимпърска работа, бе, какво да ви кажа. Сега да ги изгърмиме тия с газене. Имаме и още един. И последния. Така. Чудно. Айде, деди, тръгвай. Чисто е. Мисля, че по някои от другите гаражи пак имаше някакви гадове, ама сега не ми се занимава с тях. Или просто бъркам мисията. Не помня вече. Годините си казва от своето. Между другото управлението на този джип е потресаващо.
Мисъл, камионите в тази игра се управляват по-лесно от въпросния джип. А между другото ще се радвам на фидбек за чистотата на звука. Не че мога да направя нещо, кой знае какво по въпроса, но все пак ще е супер. Nothing drives down real estate prices like a good old-fashioned gang war, apart from an outbreak of plague, but that might be going too far in this case. I've noticed the Yakuza and the Colombians are far from friends. Let's capitalize on this business opportunity. I want you to kill the Yakuza Wakagashira, Kenji Kassen. Kenji is attending a meeting at the top of the multi-story car park in Newport. Get a cartel gang car and eliminate him. The Yakuza must blame the cartel for this declaration of war. Ето, момента настъпва. Имаме перфектния автомобил, точно за идеята. Само ще го реновираме. Та, както казах, дойде момента, в който ще се разплатим с господин Кенджи за неговото поведение. В тая мисия трябва да се сникне в един гараж, да се качиме до покрива му, където ще ни чака Кенджи, и без да слизам от колата. Това наистина е част от мисията, защото иначе в момента, в който слезнете от колата, разбират, че сте вие, мисията попада. Та трябва с най-невъобразимата газ да минем през Кенджи и след това да скочим откъде? От покрива на гаража. А така, на паркинга. Пардон. Гараж е една клетка, паркинга е голямо пространство. Така. Влизаме от тук. По традиция не оцелваме правилния път и се забиваме в колона. Между другото, когато съм играл GTA Vice City, това естествено отново е спойл за хората, които не са играли играта. За тези, които са, не е нищо ново. Той е паркинг, чисто архитектурно, е копи-пейстнат в Vice City. Мисля, че беше паркинга, който се намира някъде около мола. Как ти е? Сега да заемем една хубава позиция. Да минем през Кенджи. Бихме Кенджи. И сега скачаме бавно и славно и трябва да напуснем района живи. Щеше да е супер, ако бях паднал по колела. Но не съм. Хюх, минахме и тази мисия. А, баничарка. Трябва да бягаме. И така господин Кенджи си плати за нахалното поведение. Така че, помнете. Хората си плащат за поведението рано или късно. Каквото и да правят. А това, което мога да направите вие,
е да лайкнете стрима, да го шернете, да се сабскрайбнете за моя Twitch канал, да се сабскрайбнете за моя YouTube канал. И нали, ако контента ви харесва и искате канала да се подобрява, да разширява своя контент, ще се радвам на наистина на един истински subscription в Twitch, който ще ми помогне да развивам канала повече и повече. In these days of moral hypocrisy, certain valuable commodities can be hard to import. On its approach to the airport tonight, a light aircraft will pass over the bay. It will drop several packages into the water. Make sure you pick them up before anyone else does. Всякакво трябва да намерим някакъв кораб, който се намира някъде. Само не ми казвайте, че кораба да. Да. Добре, това ще усложни малко нещата. Ще ме забави, но няма значение. Важното е да стигнем до заветната цел. А тя е да се върнем в Liberty City и гепиме едно корабче и да събираме едни пакети от един самолет преди полицаите да са се докопали до нашите така бленувани пакетчета. Лошото в цялата история е, че със събирането на всеки един пакет ще ни се дига хит левела, което ще даде сериозно усложнение на играта, но няма значение. Има и чит кодове за тази работа, мисля за тази мисия да не ги ползвам. Както веднъж направих, видяхте го, се направим, че не сме го видяли. Така, корабчето е тука. И така, корабчето потегля, а самолета започва да пуска своите пакети. Това само мога да гадаем, че е дрога. Така и не става съвсем ясно какво е, ама какво друго мога да е. Ще го пускаме с самолет над морето под формата на шамандурки. Типичен Пабло Ескобар стайл. Още едно пакетче и сме свободни. Така. Груба грешка. Сега трябваше да идем някъде. Сега кое беше хубавото пристанище, от което вървяхме по-малко? Да, точно това. Точно това пристанище ни трябва. Между другото, излизането от корабите тук е много шивано. Шансът да се отдавите е огромен. Ние изкарахме късмет. Значи никакъв мейнюал не съм чел, качвам си се в колата, отивам, респрейвам я. И ме ловите за барамбата, дето има една дума. Добре, че респрея е близо. Че тук идват много кофти полицаи. Yes! Добре.
Малко се съмнях, че това ще проработи, защото все пак е мисия, но както и да е. Не успяхме да се сблъскаме с кофти типовете от DIA. Териме стълбите на славата и хващаме следващата мисия. Така да е, приключваме мисията. Пардон, почна вече да се уморявам. Добре, ще направим още една мисия. След което... My real objective was hidden on the plane all along. Unfortunately, port authorities seized the plane and were stripping it down until I... След което може би ще приключим с този стрим за сега. Може да се видим отново и по-късно. Не обещавам нищо. Бегачка, тротинетката ни е тук. Нали сега модерна се карат електрически тротинетки, това е електрическа тротинетка. Отворен е още един мост. Третият град е отключен. Официално. Да, това е един добър breaking point. Честно казано. Но, щем не щем, трябва да посетим този град, за да изпълним своята мисия, след което да се отдадем на кратка почивка, защото хора, час и половина, след час и половина. Така, трябва да се забързаме, защото ще се дигне моста. Уап! Точно на време. Това не се вижда всеки ден. Това е перфект тайминг. Оп. Е така стане като си хайпнете малко повече от колкото трябва. Айде де! Между другото, към момента стримовете ми се запазват максимум 7 дни в Twitch. Така че, ако сте пропуснали някои от стримовете, може да ги намерите в YouTube канала ми, Tony's Gaming Hub, както се казва и канала в Twitch. Имаме и Facebook страница, на която също качваме апдейти за предстоящи събития. Само че не мога да продължавам с гранатомета, както идеята тръгна да казвам, че също имаме събития. Аз пък събития качвам информация относно събитията и на нашата Facebook страница Tony's Gaming Hub. Така че следете я, следете и Twitch, следете и YouTube. Съвсем скоро ще има шортове. Надявам се в близко бъдеще да мога да включа и камера в нашия сетъп. Можете да ми оставите лични съобщения, коментари, без значение, с препоръка за камера. Аз вече съм си подбрал някаква, но все пак бих се вслушал и в зрителите, защото те са, така да не те, вие
Вие, зрителите, сте една много важна част от творчеството, продължителността на живот и продължителността на живота на един канал, било то в YouTube, било то в Twitch или където и да е. Някой ден мога да направим и Room Tour видео. Към момента не е препоръчително, защото Room Tour не е впечатляващ. Добре, то не пречи да кача една снимчица във Facebook страницата, защото в момента в Twitch не мога да аплодвам нищо, тъй като, както мога да очаквате, каналът е създаден, ако не се лъжа, миналата събота. Къде е? Тази събота, дето мина. Все тази. И съответно нямам достатъчния набор от последователи, така че да мога да аплодвам каквото и да е в Twitch. Така. Сега. Пристигнахме на Construction сайта. Между другото, има митове и легенди, които твърдят, че това са така наречените кули-близнаци. Ще Гринго, ще викаш на дедо ти. Не! О! Айде от начало! Айде от начало! Добре. Това не го очаквах, между другото. Бях решил, че вече сме приключили с тези, които са отвън. Добре, както и да е. Това не ни пречи. Ще подходим по един доста по-интересен начин следващия път. Този интересен начин ще го видите след малко. Какво да ви кажа? Трябва да идем до Баце, да инишиейтнем мисията, тя да тръгне в ход, да отидем отново в третия град на GTA 3. Да оттрепяме там тъпите колумбийци, да се качиме в самолета отново, да разбереме, че там не е пакета, после се качиме в буса, за да стигнем до кулите близнаци. Нали, пак казвам, това е само хипотеза, защото ако не се лъжа,
първа версия на играта, която мисля, че... Мисля, че само версията за PlayStation го има, защото там е излезнала играта преди... преди 9 септември... 11 септември, прощавайте. Понеже излезнала преди това, там участват кулите близнаци в сценките, но в един момент се ги махнем. Разбираем. Една цигарка. И е така, обръщате се за една цигарка и се забивате в едно дърво. То точно така става между другото в реалността. Караш, караш, обърнеш се за секунда и всичко е ждреб. Е, даже прецакахме хубавата сценка с перфект тайминга, ако си спомняте от преди малко. Нищо да е. Както казах, всичко е raw footage, нищо не се прие, дори при едитването за YouTube канала, то едно едитване, както и не. Да, ако има нещо смущаващо, се изтрива като сценка, което е абсолютно нормално, но... провалени мисии не се изтриват от кадъра, защото така не е интересно. А мисля да не съсипваме мисията с... А, това между другото е така нареченото Додо, което е самолет с отрязани крила. Повярвайте ми, опитвал съм хиляди пъти да лета с това нещо. Абсолютно невъзможно. Няма шанс. А между другото, ако не се прецакаме отново при стрелбата с картела, има една дребна изненада за хората, които не са играли играта, която няма да спойлвам и да развалям, но очаквайте неочакваното. Ще трябва да чакаме. Гледайте сега нещо интересно. Блъснете една кола и те си заминават. Решават, че трябва да тръгнат. Това за мен си е чист бък, ма както и да е. Дали па да не хванеме шоткът? Силно се надявам това да не ми коства мисията. Добре, не успя да ми коства мисията. Защото щеше да е много гадно. Честно казано, да се запали буса, да гръмне и да се окаже, че без този бус не мога да се мине мисията. Сега, понеже казах, че ще имаме по-различен подход, по-различният ни подход ще е следният.
те си стреляме с RPG-то, докато не измрат гадовете зад стените. Не чувате и как квичат. Много готино летат, като гръмне нещо. Да, между другото, много шибан начин за минаване на това, но сега какво да ви кажа. Сега тук някой скрит ще има не. Ей, все пак имам оцелели. Не! То път сам се прецаках. Ох. Право съм на ръба на нервна криза. Признавам си, това може да не завърши по този начин. Както и не. Roll footage, това е... Прецакал съм мисията, прецакал съм. Това прави. Лошото е, че ми се иска някаква така по-бърза количка да ми се появи, че не мога по-бързо да ги върша нещата. Поне с транспортирането. А между другото, една функция, която има в Definitive Edition е, като се прецака мисия, ви пита дали искате да започнете от началото мисията или от последния запазен чекпоинт, което е окей, защото ви спестява много от тия разходки, които на мен ми се налагат в момента. Така да се надяваме, че колата ни още тук. Колата ни е все още тук. Между другото, за зрител имаме една муха. Нали, нямам предвид буквално да имаме муха в чата, а имам муха на екрана. Което е много странно, как въобще е успяла да се добере до тук. Но определено много вманиачена в геймплея на GTA 3. Много е така любопитна, какво става с любопитните неща ми. Затварям се остатък. Оп. Спасихме положението. А, мухата е виновна. Не, де, така ли се сече път, бе? Кой ти даде книжка на тебе, бе? Той на мен, кой ми даде книжка, ама това е друг въпрос. Книжка за играта ми предвид. В живия живот шофирането ми се отдава доста повече, отколкото виртуално. То си има обяснение, между другото. Защото в живия живот усещам, мисля, мога да не ни прави впечатление, но имаме доста повече информация, която ни се подава като ускорение и разни други сили,
които без някакъв специален сетъп няма как да се реализират. Но това е... Това е обект на друга тема, която се надявам някой ден да засегнем. Но понеже става въпрос за много скъпо оборудване, не искам да обещавам нищо за близко бъдеще. А, другото, което е, мисля, че всички серии на GTA до четвърта серия не поддържат какъвто и да е волан с педали. Така че единственият шанс е да се играе с геймпад. Чак толкова не ми се рискува, нищо че имам геймпад. Да опитаме... Не! Стой! Това щеше да я накосвам. Айде да ги предредиме. Много съм гаден, нали? Много съм гаден, как ги бутнах. Страшна гад съм. Сега да пробваме да направим същата каскада като отдебе, за да спестим време. Оп. Това между другото, живия живот, ако така скочите, определено няма да имате възможността да продължите шофирането след това. Така. Добре, нека видим дали ще ни се прецака мисията. Не. Отвори ни се само бариерата. Така. Сега да подходим малко по-естетично към нещата. Да бе, сигурен съм, че ще съжалявам, нали? Няма що. Чакайте, само да е малко по-отдалечко, ако може. Добре. Да бе, сигурно. Готина. Подозирам, че тук някой ще ни се е скрил. Само подозирам. Надявам се да не се окажа прав, защото стане много грозно. Ако пак не си взема мисията. Това тук горе го очистихме. Да се надяваме. Това бяха и последните. Да.
И се качваме в асансьор, леле, майко, най-накрая. Най-накрая ще видите заветния момент. Опа! Hey, don't shoot, amigo. No, no, no problem. We all friends. Here, take this. Pussy. Hey, we got no choice, baby. You always got a choice, you dumb bastard. I'm sorry for the crazy bitch, man. They're all the same, please. Por favor. So, Hoa got away. But you've done me a favor. You're not the only one that has a score to settle with the cartel. This worm killed my brother. I never killed no Yakuza. Fire! We all saw the cartel assassin. We are going to hunt down and kill all you Colombian dogs. I'll be operating on our friend here to extract information and a little pleasure. You, drop by later. I'm sure I'll require your services. Please, amigo. Don't leave me here with her, man. She's psycho, chico, man. Please, amigo. Hey, amigo. Amigo. Еми, сега пича убира каймака от нас, ама това е положението. Така, и сега да си приключим мисията и да се отдадем на една, бих казал, заслужена почивка, един прекрасен J-Turn тук. Както видяхте, отиваме при Чичави Доналд. Но не го бъркате с Доналд Тръмп, защото няма нищо общо. Даже и перчемите им не са еднакви. Та така, това е от мен за сега, по-късно може би ще има още едно включване, което не е обещано, защото сега след като приключа, трябва малко се занимавам с обработката на видеото, за да мога да го кача в YouTube. Където всеки, който е пропуснал стрима, ще може да го гледа, слуша и така нататък. През това време, без значение в коя платформа сте го гледали, лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте се. Така наистина помагате на канала ми. Мисля, че ви бях обещал да ви покажа как мога да запазите повече от една кола в гаража. В гараж от такъв тип. Това ще ви е нещо за финал. Слагаме и така количката. Качваме се в другата кола. Само че ма... Ей! Верно ли бе? Странно. Това не беше приятно. Както и да е. По принцип има един глич. Като се изкара кола така на входа на гаража. Вратата не успява да се затвори. Може би не изкарах колата достатъчно напред. Няма значение. Та така. Това е всичко от мен. Правим един сейв, за да не загубим прогреса си. И така. Вие бяхте с Twitch канала Tony's Gaming Hub Live. Малко по-късно в не-лайв версията
Може да гледате клипа и в YouTube за всички вас, които са го пропуснали. Лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте се за YouTube, Twitch и Facebook групата, за да не изпуснете следващия лайв. До скоро!